Може ли да ползвате микрофона само? Господин Генчев, за вас сами имали вълнение търсене на първа победа като тренер на Левски срещу ЦСКА? Със сигурност за всеки един тренер е приятно да се изправи в такъв сблъсък. Аз искам моят отбор да победи и ще се радвам да го направим утре. Труд нюс. Господин Генчев, в последните години мачовете между Левски и ЦСКА с всеки изключения, в повече случаи страха е наделявал и двата отбора в търсене на това да не се загуби, за да не може и феновете да не са разочаровани. Успеете ли да предадете вашата увереност на футболистите да могат да играят без страх и да търсят победата през всички 90 минути? Това е най-важното. Който иска да излезе победител утре в матча, трябва да играе със самочувствие, спокойно, да си вярва в възможностите. Ние сме показали, че можем да играем добър и резултатен футбол и точно това е моята идея. Утре да играем атакуващо и да търсим победата. Мисля, че феновете ще оценят това усилие, каквото и да се случи. Най-важно отбора да бъде смел и да търси победата до край. Дарик радио. Господин Генчев, казахте феновете, вашите вече си купиха билетите. Усещате ли тази емоция от подкрепата, която имате? Да, много е важно и за мен и за футболистите да имаме подкрепата на нашия 12-ти играч. Ние сме доволни и щастливи, че билетите са изкупени, ще имаме подкрепа от трибуните. Трябва да направим обаче всичко възможно да оправдаем тази подкрепа и хората да се тръгнат усмихнати и щастливи след мача. БНТ. Господин Генчев, последните седмици особено някои специалисти, пък и не само, казват, че не винаги имате план Б в мачовете и следвате сляпо вашата тактика, която сте избрал. Тъй като идваме в пресконференция на съперника, там казаха, че имат няколко варианта спрямо това какво се случи в мача. Имате ли план Б за този матч? Не само за този матч, за всеки един матч имаме по няколко плана. Това, че специалистите не са ги видяли, показва колко големи специалисти. Нормално е всеки един треньор да разиграва матча при различни варианти, негативен, положителен резултат, при изгонен футболист, евентуални смени. Това са най-нормалните неща и всеки треньор го прави. Кой какво е видял е друг въпрос. Българско национално радио. Господин Генчев, доколко се умяхте да разузнаете ЦСКА? Матчът бе отложен, трябваше да се играе преди месец и половина. Те бяха в едно състояние, сега са друго, с други футболисти. Смятате ли, че имате с какво да ви изненадат вас? И двата отбора можем да се изненадаме. Знаете, че ЦСКА направиха солидна селекция в началото на септември месец. Привлякоха много качествени футболисти. Предполагам, че това време, което работят заедно, ми е помогнало да се синхронизират, да подобрят много неща в играта си. И двата отбора можем да се изненадаме, но надявам се ние да сме отбора, който ще изненада повече ЦСКА. Спортал. Първо да допълня въпроса на колегата Станчев относно план А и план Б. Като че ли в началото на сезона, когато стартирахте с Алекс Колев в център на парата и Мустафа Сангаре влизаше, вкарваше повече свежест и създавахте доста повече положение, отколкото през последните седмици, когато игра двамата заедно в първата минута. Има ли причина това да се случва и може ли да се видим в дербито утре да започне един и да влезе другия това медийни въпрос? Кой ще започне титуляр и резерва, ние решаваме от това, което е показал на тренировки и по време на матчове. Сангаре влизаше при положителен резултат за нас в четирите мача, които беше резерва и успяваше да допринесе за вкарването на още един гол или той да вкара гол. Ако сега го оставим резерва, никой не може да гарантира, че примерно в 60-та минута резултата ще е положителен за нас, ще има тези пространства, от които се нуждае. Освен това, в последните ни мачове, ако видите, над 80% от головите положения лично Сангаре участва. Или той завършва атаката, или той ги създава. Така че няма причина такъв футболист да бъде останан на резерва. Резерва е да разчитаме на това, че само 20-30 минути ще му стигна да реши матч. Който се представя добре в тренировките и в мачовете, той започва титуляр. Не визирах Сангаре да резерва, може да е. Не, няма да. И Алекс Колев е един от голмайсторите на отбора и лидер. Така че и двамата ще се титуляри утре, ако това ви интересува. Двамата ще се тваря. И други на въпроса, казвате ЦСКА, София привлече доста футболисти през този последен месец, особено през последната седмица на последни повърници. Има ли някой, който ви притеснява повече или нещо, което да ви притеснява и впечатлява селекцията на Александър Томч? Чак да ме притеснява не бих казал, но факт, че привлякоха наистина много качествени футболисти, които някои от тях бяха закъсняли с подготовката през това време, което имаха да работят, да играят официални матчове, прекъсване за националния отбор, със сигурност са подобрили много неща и кондиционно, и игрово в подготовката си. Няма нещо, което да ме притеснява, трябва да подходим сериозно, както сме го правили във всеки един матч, за да може да излезем победител. Бенете едно. Историята показва, че в тия матчове рядко говорим за футбол и след дербитата.
много често е на психология, на вдъхновение и така нататък. Смятате ли, че отбора на Левски в това отношение е достатъчно силен? Психологически, вдъхновение и това, което виждате в очите на играчите, ще е достатъчно, защото това си говорихме с колегите, че Левски много от мачовете е бил сочен за фаворит, но в крайна сметка не изглежда на себе си точно в този мач. Колкото и тривиално да звучи, в такъв матч много важна и психическата подготовка на играчите, защото, както казах преди малко, който е по-уверен и играе с по-голямо самочувствие, ще има предимство чисто игрово. За нас е много важно да играем това, което можем, това, което тренираме. Има много момчета, които за първи път ще излезнат в такъв матч, нямат, не са обременени по някакъв начин, че в предишни матчове са губили с лош резултат. Мисля, че отбора е подготвен така, както трябва. Знаете, че имаме психолог, който ни помага в тази насока и ни дава ценни съвети как трябва да действаме с играчите. Отбора е подготвен за победа. Дари Краде. Господин Генчев, имахте няколко национални състезатели. Най-отдалеч се прибра Кристиан Макун, който и не игра. Какво е неговото състояние? Ще го ползвате ли в матча? Ще може ли да е на разположение? Има ли някакъв проблем? Добре ли е? Той, да, по принцип той последния матч трябваше да започне титуляр в Венецуела, но е усетил проблем в адукторите и затова не е играл. Днес ще направи първа тренировка с нас. Ще дойде малко по-рано тук на стадиона да видим какво е неговото състояние и ще можем ли да го използваме евентуално в утрешния матч. Бачев се върна с проблем в Глезена, другите национали са добре. Спортал. Относно Кристиан Димитровски, който беше виден на успешната национална сборност, се каза, че има някаква травма. Какво не е в състоянието, ще може ли да играе по-утрешния матч? И съответно, Алекс Кой е пропусна последния матч на националния отбор, тъй като беше наказан, имаше възможност да тренира цяла седмица. Това голям плюс ли е за вас? Първо, Кристиан Димитров от сряда тренира наравно с отборниците си. За сега няма индикации, че ще пропусне утрешния матч. Алекс Колев бях му пуснал почивка 3 дни след мача на националния отбор, тъй като той и лятото нямаше почивка, предното прекъсване беше националния отбор, не е имал почивни дни и на него му дойдоха и повече мачовете и затова направи това нарушение срещу Люксембург. Аз му казах, че това беше чист червен картон, тогава съдията просто го пожали и щеше да е доста по-зле и за него самия, ако получи червен картон. Видя се, че е малко изнервен от това нещо, затова му дадохме и 3 дена почивка да почине. От сряда също той тренира с отбора. Виждам, че е в добро настроение и очаква матч с нетърпение.